Приключенията на хитър Петър. Отровната баница. Хитър Петър бил сиромашко момче. Баща му го дал да чиракува на един градски чорбаджия за прехраната. Чорбаджията нямал деца и живеели сами с жена си. Петър помагал вкъщи. Носел вода, цепел дърва, берял бурени коприва за прасето. Една неделя сутринта чорбаджийката разточила сладка млечна баница. Не била каква да е, а чорбаджийска, с повечко захар, масло и яйца. Когато баницата се изпекла и се зачервила хубавичко, чорбаджийката я покрила с един месал да се задуши и да омекне. После тя се пременила, повикала Петър и му заръчала. Петре, аз отивам на църква. Ти насечи дърва и пази да не влезе някой вкъщи. И да не ядеш от баницата. Сбърках, та вместо сол съм изложила отрова. Ще се отровиш. Като останал сам, Петър се повъртял из къщи и все поглеждал към тепсията. Той бил много гладен, пък и не повярвал на лъжата за отровата. Повдигнал ебиния край на месала, лъхнала го приятната миризма на баницата. Попреглътнал и не можал да се стърпи. Защипал, откъснал едно парче и си хапнал. Усладило му се. Без много да мисли, похапнал си добре. Преполовил баницата. След това Петър отишъл на дръвника и взел секирата да насече дърва. Но като замахнал силно, дръжката на секирата се счупила. Той се прибрал вкъщи, легнал на миндерчето и както бил нахранен и уморен, скоро заспал. Тъй го заварила чорбаджийката, като се върнала от църква. Тя видяла преполовената баница и го смушка. Петре! Петре! Сепнало се в съня си момчето. Какво? Защо си ял баница? Като сякох дърва без да искам, счупих дръжката на секирата. Уплаших се да не ме биеш и рекох да се отровя. Ядох баница и легнах да умра. Глупавата чорбаджийка му повярвала, започнала да се смее и му простила. Край.